Mr. Николай Иванов, who is country manager of Automate. Ники, директно към теб, като представител на Automate, един от големите дистрибутори в Европа. Ти имаш наблюдение какво се случи тук в последните няколко години и как вие виждате процеса? Както и инвестициите, така и технологиите се развиват страшно бързо. От това дали да инвестираме вече, говорим за гигавати. Ние вече доставяме батерии и системи за съхранение на енергия, които вече са с течно охлаждане, които променят доста нещата, защото на една и съща площ вече имаш двойно по-голям капацитет. На базата на опита ми и информацията, която имам от нашия регион, ние сме на едно от първите места по доставени и вече инсталирани батерии, които работят. Много от хората разбраха, че не ни интересува толкова да харчим по-малко енергия, а главната ни цел вече е да харчим по-малко пари при използването на системата и точно това позволява тази EMS система. Нарича се EnergoStation. Може да работи с почти всички марки на пазара, тестване, както говорим от страна на батерии, така и на инвертори.